Няма тихо, няма тихо. Ще викате, ще гоните дъжда. Това е положението. Викай, папе, да гониш дъжда. Така, сега, това, което много ми е приятно да направя днес откриването на втория ден на Board Game Fest Чардар, е да анонсирам накратко програмата за деня. А именно, започваме, разбира се, с турнири Дюн и Нова Луна в зона 1, турнирната част. Книги и игри са там и ви очакват, детските игри са там и ви очакват. Имаме тук също на експо зоната 3D принтери отново, имаме игри за двама, имаме игри, които са Roll and Dry, имаме някои игри, които ни показват специално от Cooldown, пластиче по-конкретно, така че ви препоръчвам да ги видите. Също така ще имаме богата програма на сцената. Ще ви представя след малко първия ни гост, който ще открие. След това ще има дискусия за това как се правят настолни игри от български дизайнери, как те са минали своя път, двама от нашите успешни дизайнери, да подпишат с издателства. И после топ ивента за деня на обяд Founder Institute, което ще бъде пич на живо на нашите български дизайнери пред хора от бизнеса, които ще им кажат дали биха дали парите си да инвестират в тях или не, където ще спечелят страхотни награди. Ама знаете, като ви казвам страхотни, разбирате, не сме страхотни. Ще можем и да чуем какви проекти имат те и то под един наистина много стегнат и интересен формат. Мога да направя аналогия с предаването Shark Tank, за да ви бъде по-познат това, което ви очаква. Имаме Сега предлагам при нас да дойде Джоли Роджер. И така нататък. И така нататък.